4 седмици.bg. Българският сайт за спортни залози от Национална лотария. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на рубриката Букмейкър, анализ и прогнози. В студиото сме заедно с специалистите Велислав Уцов и Кирил Памуклийски. Здравейте и добре дошли отново! Здравейте! В следващите дни, съвсем нормално, основната част от прогнозите са свързани с предстоящите мачове от предпоследния кръг в груповата фаза на Шампионската лига и Лига Европа. Лудогорец вече се прости с надеждите и шансовете си за участие в следващата фаза, но остават два двубоя за чест, трупане на точки и пари. В този кръг Лудогорец гостува на Байер Леверкузен. Ето и прогнозите на нашите специалисти за този матч, който ще се играе в Леверкузен. Велислав Вуцов, единица за домакините от Байер Леверкузен и специалния му залог под 3 гола и половина. Аз първо съветвам всички хора, които залагат в тези турнири, предвид на това, че мачовете са предпоследни. Има много мачове, които ще се окажат фатални за един, за други отбор. Няма да са, ще има много директни двубои, ще има много двубои, които не носят по принцип като класиране и точки нищо. Но, веднага казваме, но финансите тук са много големи. Това са отбори, които са стигнали тази фаза в групата вече с големи имена. Всеки играе за себе си и малко или много тези класирания подвеждат, затова да бъдат по-така, по-внимателни в някои ситуации. Почваме с матча на Лудогорец. Не съм убеден в това, че Лудогорец има сили в този си вариант. В нашето първенство 3 мача, 4 се измъкват тук с по един гол. В турнирите така или иначе се вижда, че не могат да постигнат победа. Леверкузен при всяко положение търси първото место, защото само 3 точки от Цюрих. И второ, при всяко положение за класирането в следващата фаза се гледа рейтинга, дали си поставен или не поставен. И не само в следващата, и в последващата и така нататък. Затова съм убеден, че Леверкузен ще гонат победата. Трудно ще бъде за Лудогорец, дано да сбъркам. До сега всеки път давах, че Лудогорец ще победи, дано сега да съм такъв антипода на това. По 3 гола и половина. Ами в тази група и двата в мачовете в Леверкузен са домакинските са малко трилъри. 3 на 2 и на 4 на 2 са на двата, но всички други мачове са по 1 на 0. Затова смятам, че Лудогорец няма да допусне голяма загуба, няма да допусне изразителна загуба. Нямат Леверкузен чак толкова възможности да ги победят толкова много. Затова един матч в рамките на 1 на 0, дай Боже да бъркам 1 на 1, да ще е най-доброто да спечели Лудогорец една точка, да вземе и третото место и да вземе и още по-добра позиция за следващата година. Интересна е прогнозата на Кирил Памуклийски, хикс на полувреме. Аз мисля, че и двата отбора така няма да си дават много зор. Да, Вили е прав, тук парите също вече са така доста сериозни, което е един добър стимул, но с оглед на това, че едните се продължават напред, другите няма за какво да се борят, т.е. Лудогорец не може да продължи. Си мисля, че един хикс на полувремето е доста логично да излезе, като цяло и моето мнение се припокрива това с Вили, че най-вероятно Леверкузен ще си вземе двубоя. Той вече каза статистиката при домакинските мачове на Леверкузен, че пада изключително много голова и така, че тази линия от гол и половина мисля, че ще бъде много лесно преодоляна. Твоят специален залог е над 1 гол и половина, Киро. Точно. Някъде може да се срещнете с Вили. Той е под 3 гола и половина, ти си над гол и половина. Един на един, мисля, че дай Боже, прекрасно. Един на един ще е добър резултат за всички. Продължаваме с прогнозите на Велислав Вуцов и Кирил Памуклийски за мачовете от Шампионската лига във вторник. Техните прогнози. Велислав, Рома срещу Реал Мадрид над 10 корнера и половина. Първият матч между тези два отбора, преди тук около месец и половина, има 27 корнера, 16 на 11. Така че ставката от 10,5 е далеч от 27. Определено. Очаквам пак така дали да има в този матч корнери. Явно, че двата отбора залагат на този вариант на игра с атаки по фланга, с доста центрирания, които водят до корнери. Затова 1,52 на 10,5 би било редно да бъде реално като ситуация. А е Катина срещу Аякс? Ами, тук поне според мен нали, прогнозата за някой може да звучи... Аякс категорично са отпаднали. Аякс продължават борбата с много големи шансове да спечелят. Но аз знам как се играе в Атина. Бъдете убедени, че Аякс ще се фърлят на всяка цена в този матч. Не са убедителни в първенството. Парите, точките и така всички други предпоставки. Застраховал си все пак с хикс тази прогноза. Ами да, но хикс, ами той вижте, но хикс е толкова висок, че е абсолютно реално. Нали, все пак и Аякс ще гонат някакъв резултат.
една точка ще им помогне много, но няма да се изненадам, ако я ги победи. Едно хикс ми се вижда хубав знак с хубав коефициент. Кирил Памуклийски, Байерн Мюнхен срещу Бенфика. Въпреки слабата форма, в която се намират баварците, търсиш победа в тяхна полза. И този матч не го вземат, Нико Ковач ще бъде уволнен на 100%. Така, че той така или иначе мисля, че ще бъде уволнен. Вероятността е голяма, да, но поне ако го уволнява да се раздели с победа, мислиш, че Байерн няма вече на къде да ходи да прави повече издънки. След загубата от Дортмунд в дербито, след 3-3 срещу Фортуна Дюсселдорф като домакин, този матч изглежда задължителен за взимане. ЦСКА Москва, Виктория Пилзен, и тук даваш предимство на домакина. Много силен домакин в лицето на ЦСКА Москва. Успяха да победят Реал Мадрид. Загубиха много трудно от Рома. Там вече играха с човек по-малко и това оказа голямо влияние. Докато Виктория Пилзен е един отбор доста под класата на ЦСКА, така поне според мен. Още повече в Москва много трудно някой си тръгва с точки от евротурнирите, така че в случая си мисля, че ЦСКА Москва няма да сбърка. Продължаваме с прогнозите на двамата ни специалисти за мачовете от Шампионската лига в сряда. Ето ги и тях, уважаеми зрители, на рубриката Букмейкър. Пари Сен-Жермен, Ливърпул труден, много труден за прогнозиране двубой. Велислав Вуцов дава предимство на домакините. Ситуацията ПСЖ, Ливърпул, Наполи, една точка разлика. Много завързана дава борба така, в тази група. Най-тежка ситуацията с Ливърпул. Ливърпул има да играе два матча с ПСЖ и Наполи. Пари Сен-Жермен и Наполи имат двубой. Задължително трябва да вземе поне един, за ако иска се класира, или поне две точки да вземе. Но не вярваш, че това ще е този на Парк де Пренс. Значи ПСЖ, за да съществува, за да има шансове да победи последния матч в Мадрид, в Белград, също Червена звезда, трябва тук да вземе поне една точка. И ако вземе една точка тук и си вземе последния матч в Белград, със сигурност е вътре. И ще остави и нещата в спор помежду си, между Ливърпул и Наполи. Една победа на Ливърпул тук, така или иначе, почти сигурно според мен ще изсвърли ПСЖ. Затова аз виждам, че ПСЖ, независимо от контузиите на двамата си основни аса, няма да го загуби този матч и съм убеден, че по-скоро единица, отколкото даже и хикс. Даваш предимство и на Тотнъм срещу Интер, Вили. Много интересен първи двубой между двата. Много интересен първи двубой. Много интересен и силен двубой за Тотнъм през уикенда срещу отбора на Челси. Сгазиха Челси. Тотнъм е в добро състояние, в добра форма. Интер също е в добра форма. Определено Интер също е в добра форма. Но липсва постоянството в тяхното представяне така определено. Така или иначе, точно това ще я да кажа. Те са много силни като домакини. Гледах им последното гостуване за първенство. Аталанта ги прегази с 4-1. Точно така. И затова смятам, че Тотнъм матча е на директно или такова позиционно елиминиране. Смятам, тук в тази група Барса ще се класира със сигурност. Един от двата отбора ще изгори. И матчът ще е такъв директен. Чудех се много дали над 2 гола и половина или единица за Тотнъм и предпочетах така или иначе, че английския стил, силната форма като домакин на Тотнъм, да им гласувам доверие. Киро, гол на Пари Сен-Жермен Ливърпул. Това е показателя, който според теб може да излезе, а не е знака. Много трудно за прогнозиране матч. Може да свърши тройно на практика. Едно хикс-две по всякакъв вариант. Верието и на Томас Тюхел и на Юрген Клоп е атаката. Така че най-логичното е двата отбора да си отбележат гол. Аз лично клоня към хикс в този двубой. Едно гол равенство да се получи във Франция. Борусия Дортмунд срещу Клуб Брюж. Не очакваш изненади от гостите? Не, Борусия Дортмунд показва, че са в страхотна форма. За момента са на първо място в групата и ако си вземат двата мача до края, ще останат там и най-вероятно ще се разминат с част от фаворитите, които ще завършат на другите първи места, тъй като знаем, че играят първия срещу втория в следващия кръг. По-добре за Борусия Дортмунд би било да е на първо място. Приходите са повече и шансовете за продължаване по-напред в турнира са по-големи. Следват прогнозите на нашите специалисти за мачовете от Лига Европа в четвъртък. Вижте кои са техните предложения и техния избор. Цюрих, АЕК Ларнака под 2 гола и половина. Ами 1-0. Това е водещия резултат и 0-0 между... Не си сложил знак, защото коефициента е доста по-малък. Аз казвам, водещия резултат в групата е 1-0. С изключение на домакинствата на Леверкузен, всички други мачове в групата са категорично, даже са под гол и половина. Не са под 1-0. 1-1 има един матч. Това са. Затова не вярвам и тук, че видяхме, че един отбор на АЕК Ларнака е доста добре организиран по испанския си вариант, добре дефанзивен и този матч, така или иначе, не съм убеден за единицата на Цюрих и пак се надявам, че може да свърши някой равен, въпреки че той няма да е в полза на Удогорец. Над 2 гол и половина на матча Ворскла по Отава срещу Арсенал. Защо? Първия матч е 4-2 за Арсенал.
Арсенал са класирани, ще играят с лекота. Видяхме, че и вчера, вчерашния матч е така наречените овари в първенството. Ворска Полтава няма какво да губи. Предполагам, че един матч повече за зрителите, отворен, както е бил първия. И очаквам головете да бъдат в изобилие на този матч. Кирил Памуклийски, Залцбург срещу Лайпциг. Две двойки виждаме, че си избрал. За Лайпциг и за Бешикташ. Залагам на по-класните отбори, поне според мен. В първият двубой, сега трябва да кажем, че двата отбори имат един и същи спонсор, макар че УЕФА не ги признава по този начин. Това е факт. Първият двубой, Залцбург победи в Лайпциг. В момента Залцбург е с 12 точки. Лайпциг са с 6. Победата им е задължителна и си мисля, че там по по-други линии би трябвало да си излезе тази двойка с лекота. А и като имаме предвид, поне за мен, Лайпциг е с по-добрите футболисти определено. И всичко друго, освен двойка в този мач, би било голяма изненада. Добре, преминаваме и към рисковите прогнози, както във всяка рубрика. Нашите специалисти ви предлагат и прогнози, които са интересни, но същевременно и рискови. Три на Велислав Вуцов, Рома, Реал Мадрид, Порто Шалке и Астана, Динамо Киев. Всичките са хиксове, Вили. Защото хиксовете най-вероятно организират дават, така че и Рома, и Реал Мадрид ги устроят двата отбора хикс да продължат напред. Порто Шалке, независимо, че на пръв поглед не излезе, но ако се направи една дълбока сметка, също хикса почти сигурно праща двата и отбора. И Динамо Киев. И Астана, Динамо Киев, двата отбора с по 8 точки. Виждате и коефициента, който бързо се срина надолу. По проста причина, пак казвам, че по един хикс мога да направи безпредметни последните мачове. А всеки иска да е без декември месец да играе мач, който да няма кой знае какво значение за класиране. Мисля, че това е достатъчно. Кирил Памуклийски, току-що, докато говорихме за гол-гола, който прогнозира на Пари Сен-Жермен и Ливърпул, казва, че вижда гол в хикс на този мач. Абсолютно, дай си придържам към нея. Завършвам, уважаеми зрители, рубриката с топ-5 на специалистите за мачовете в следващите дни и бързия коментар на Велислав Вуцов. Ювентус, Валенсия, единица, Вили. Гласувам доверие на Роналдо и компания, защото са силен отбор, не можаха да победят. Направо загубиха един такъв лош мач с Манчестър Юнайтед, последния домакински за Шампионска лига. Победиха във Валенсия и очаквам, независимо, че са първи, пари, уважение и така нататък, всичко. Ювентус трябва да победи. Борусия, Дортмунд, клуб Брюш. Много са силни Борусия. Гледах през седмицата и двата отбора. Борусия, Дортмунд победи в Майнц, магар неубедително, но с добра игра. Катастрофален Брюш в домакинския матч, който загуби от последния в класирането 1-3 като домакин. Губеше 0-3. Не мисля, че Брюш е в състояние да затрудни и както Кирчо Деве каза в предното част на предаването, че Дортмунд гонят първото место, което ще ги размине с вторите. Ще ги прати на вторите в следващия кръг. Байерн срещу Бенфика. Ако искат да се оправдаят пред собствените фенове, пред себе си, петото место не им отива в немското първенство. Това не се е случило отдавна, което е в момента. Единственият шанс така да поумидротворят грамотевиците върху себе си са 18 точки в групата на Шампионска лига. Спартак, Москва, Рапид, Виена. Много са силни Спартак, Москва в домакинствата. Гледах ги и последното им домакинство в Лига Европа срещу Глазгол, където един голям трилър, 4-3 победиха. Гледах ги и вчера в ранния матч, когато победиха крила на съвета 3-1, губейки от 1-0. Тази група са завързани, всички са в рамките на една точка. Мисля, че Спартак Москва намира собствената си форма. Има много силно атомно бързо нападение. Игра директен футбол на мене, който ми харесва и всичко друго, освен изненада. Рапид Виена не е в този грандиозен вид, какъвто беше Рапид, който играеше по турнирите финалите. Спартак, според мен, тук са длъжни да победят, за да могат да минат следващата фаза. Залцбург, Лайпциг, двойка. Предния матч си го спомням само едно. Двойката Лайпциг-Залцбург беше 1,90 за Залцбург и тя стана двойка. Сега са Залцбург и Лайпциг двойка за 1,90. Категорично Залцбург са класирани за най-точки. Лайпциг и Селтик са с по 6. Директна битка ще има до края. Аз мисля, че Лайпциг ще направи всичко възможно. Влизат и в добра форма. Нека да го отчетеме, че започнаха Лайпциг така или иначе след голямия си бум през миналото първенство, доста по-слабичко като резултати. Сега набират точки и при всяко положение ще искат да продължат по-нататък и мисля, че ще победят. Благодаря на Кирил Памуклийски и на Велислав Вуцов за днешните им прогнози. С това рубриката Букмейкър анализ и прогнози завършва. 4 седмици.bg. Българският сайт за спортни залози от Национална лотария.